Честит празник, българи! Днес трябва да се гордеем с нашата родина. Днес е национален празник. Празник на нашите герои, които са ни освободили, но не са сега сред нас. Желая ви да се гордеете с нашата родина и винаги да правите невъзможното, за да я запазите свободна и все така красива. Честит 3 март! За всичко актуално през днешния ден от град Бургас, може да следите новините на News 24 от мен, Димитър Киряков.